Това е най-големият и най-красивият от всички градове. Отдалеч блести красотата му и много близо до него тече една много голяма река. Град древен, вечен, пъстър, жив, гостоприемен и зареждащ. Една от най-вълшебните красоти в България. Връстник на Троя и Микена и много по-стар от Атина, Рим и Константинопол. Съхранил на територията си материални свидетелства за човешко присъствие в продължение на 8000 години и е първият български град, спечелил титлата Европейска столица на културата 2019 година. Пловдив е най-стария жив град в Европа и един от най-старите градове в света. Пловдив древен и вечен. Моят любим град.